Здравейте, ще ме гледате, здравейте хора, аз съм опитно на Хмагърс, тук с мен е The Darkness и снимаме клип на King's Road и ще ги играем. Сега. Ние сме почти всички мисии на шампион. И това ще прави тя гигант. Защото исках друга мисия. Изи! Един хит го убих това. Глей, виж колко кръв ми хабя, човек. Те колко ми хабя. Аз бия много кръв. Оп, глей, убивам ги на един хит. Глей. Чао. Също ги хилва. Глей са. Опа, един хит. Оп, 3 хита. Опа, един хит. Чакай. Оп, глеса. Опа. О, той е голям, бе. Аз мислях, че си дребос, бе. Мате, бягай, чичко, древичко, малък паричко. Ти ли, бе? Ти на мен ли, бе? Бягай. Той е гигант. Те, че избягай по-добре. Той е гигант. Бягай. Че го стрепи отстрани. Защото на мен нищо не ми прави. Почти. Бягай! Бягай! Не се разпамвай най-добре. Казах ти, не се разпамвай! Гледай, сега ще умрем. Умирам! Бягай! Чакай се, хюна. Дай! Умри, бе, ей, дебело. Чакай си по всички магийки и не ме бърка. Дай! На душа. Фак! Бягай! Бягай! Убивата! Не! Трепи от мен, така! Убихме го! Берг, виж! Ей, това е, защото сме победители. Аз съм на първо място, нищо не обичайно. Ти запишеш The Darkness. Аз как ти запиша? Да, бе. Open door на хакера. Ти запиша. Ей! Да ма мамиш! Той е на менете. Човек има един, дето армора му е 242 546. Пауъра му е 19 488. А пък демиджа му е 8279.
Ничи много нормално и. Ма, той е, нали, Арчер? Уху! Чук, той всичка ги трепина. Това два удара ще убие. То последния бос сигурно го би на един хит. Последния бос. Чакай. Хай, дядо мра, дядо мра, дядо мра. Дядо мра. Имам на Крофта. Крофт! Добре. Cielo. Чакай. Ко? Какво? Арморът е 49, пауърът е 26, демиджът е 8. Човек, аз съм най-силния от нашата група. Като си виж къде ти пише за храната, като дадеш мишката там, отгоре имаш една стрелка. Цъкай стрелката и си избираш кога да ядеш. Ай, дай. Да ми дадеш първата. Не можеш. Ти не е последната. Не е последната. Никой не вярваш? Ей, ти... ти втората или ти първата мисия. Втората. Гледай, аз трябва един хит, човек. Гледай, оп, един хит. Оп. Чили, бей. Гледай, бум, един хит. Моля? Добре. Ти къде? Като си... дай си мишката на храната и отгоре имаш една стрелка. Кликто async an item this slot. Като ти се покаже тази стрелкичка, цъкаш и си избираш храната. После на клипа ще покажа, ако не набереш. Аривай. Гле! Давай, че ме обичи! Хайде, оставям ти ги на. Хайде, трепи. Да, ще успееш. Хайде. Човек, мене те с нищичко не ми правят. Едва ми хабят кръв. Много са страшни, бе. Бягай! Закопиш! Бягай! Ари. Какво? Абе, аз само с мишката. Хайде. Стана ми скучно. Давай, ще ме убиш. Съвсем скоро. Хайде. Ехо, бима. Чакай. Оп. Чакай, то замре. Оставам ти.
Ето, само ги запалвам. Хайде. Ето с мълчето, бе. Виж колко има ничък, бе. Айде, убий го, бе. Айде, убий го, бе. Айде, се труден. Чакай. Чика, какво си ми седнал с тия знаме, бе? Айде, чакай. Ето. Аз ги убих. Трепи ги. Чакай, бягай. Те ме ще трепат. Бягай! Дай, трепи ги. Какво спамиш мишката? Какво спамиш мишката? Аз направо се я задържи. Убий Грухчо. А така. И тук спамва дракониче. Не, да оставим дракона да го убие. Да видим кой ще на първо. Давай, ще ме убиеш. Съвсем скоро. Само за боса, защото се красива. Айде бе, давай, ще ме убиеш. Съвсем скоро. Опа, умрях. Добре работа. Човек, колко време ти помни? Ало, шт. Добре. 15 минути само. Колко ти клипа? Чакай си, видя звъкчето на скипето. Я говори малко по-силно. Май няма се чуваш. Не то знам. Човек, виж, аз съм 18 левел. Искаш ли те да се бия? 17 левел. Искаш ли да се бия с 17 левел? Берг. Искаш ли да играя с 18 левел? Ето. Айде. 17 левел съм вече. Не, че съм много слаб, ама. Пак съм си силен. Чакай си взема на металото. На металиоши. Ела, пи бати, слади очите ми. Айде, гнойта. Колко струваш? Берг! Дам ли 250? Не ще играеш без на метал. Няма, спокойно, милата ми. Аз ще играя с 17 левел вече. Да, за колко игра сам? Там... Yes. Колко дълъг ще ти бъде клипа? Колко дълъг ще бъде клипа? Берг! Колко дълъг ще бъде клипа? Моля? Бая време! Моят е 14 минути и 35 секунди. Аз съм 18 левел, надявам се вече да си доволен. Дъра на метал. Оп, по-силно перо. Не отказвам. Оп. 90. 99.